Здравейте, потребители на Vbox и YouTube, аз съм Ивко Ногер, тук сме Зор. Да, аз съм Зор, че тук стана лек фейл от началото, ама... Да, 3. Важното е, че снимаме се пак. Зор, искам ти кажа един виц. Така, автобусът къде спира? На спирката. Кажи къде? На спирката. Кажи къде, бе? На спирката. Де повтаря на спирката, кажи къде? На спирката. Кажи къде? На спирката. Кажи къде? На автогарата. Не, кажи къде? В устата ти. Не, кажи къде? Не знам. Човек, кажи къде? На спирката, къде може? Ма кажи къде? На спирката за... Разбираш ли български език? Разбирам френски. Аз на френски не мога да ти говоря. Разбирам френски, колкото разбирам и китайски. Трябва да кажеш къде, не... Къде? Какво? Кажи къде. На спирката. Добре, този епизод ще се казва на спирката. Хора. На спирката. Да, това ти е скайпа, нали? Хора. Скайпът е на спирката вече. Не базикам се. Кой загаси светлините? Кой пръдна? Лапе с лапазуле. Аз ме за мен. Къде бе? Отгоре. Замъжи. Бягай. Бягай. Бягай от тук. Бягай, бе. Чето, бягай. Не можеш да ме спреш. Добре си. Абе, майче мога. Да. Дева. Къса. Човек, нашето гал кеташ, нали си ми съпорт. Да, бе. Пада ли? Смей да ме тронеш. Така ли? Не. Човек, нямам бутчета, бе. Имам храна. Имам правила. Иди да ме пробваш. Бих направил един трол. Ми трябва малко чакам за по-напред. Аз бих направил един трол. Слезни за малко, е тук вътре долу. Аз само ще покажа нещо, Знам го, Каза, новак ли ме мислиш? Ами тогава? Аз да не съм ти пепсито. Казах ти, че го знам. Бягай, Чедо, бягай, Чедо. Бягай, бе! Абе, ние тука. И така, гледайте, аз качавам малко. Пич. Ще умреш. Не съм спрял мобовете, защото ти ме помоли като приятел. Ами какво? Да не сме гладни. Ти нормален ли си? Да, няма се изхранваме с гнило. Няма пари за ядене. Ако не едеш, и не мога да си седа. Ела с мен. Телепортирай се. Искам телепортира се на тебе. Телепортирай се, бе. Не искам. Телепортни са. После, бе. Няма тогава да дойдеш при мен. Бао. Смей. Бък. Шит. Къде сложих тази вода? Падна? Падна ли? Да. Къде е вода? Горе има зомби. Къде е вода? Телепортирах се до себе си. Shit! Да, парби!
ще му биеш, бе. Бягай. Ще ме прибили. Бягай. Бягай, че ще пръдне, тогава ще взема мултидемидж. Мултикил. Въобще с мултикил. Монтикил. Аз такова. Айде. Добре, тогава какво правим сега? Ми кажи. Рапорт има хомето. Ще напишем репорт на Хоме. Но и тук няма пул. Къде ще бе? Познай къде съм. Няма да мериш никога. Аз съм най-потайен човек на света. Гадост. Ей. Нещо ми... Идиот. Ще умреш. Ще казва. What the fuck, идиот? Смеяли ще пиеш, бе. Ела тук. Еди. Опечи ми. Чакай. Искам да ти дам нещо. Гледаш ли внимателно? Ето 12 диаманта. Благодаря. Тук как се гледа. Чакай. Помниш ли, като беше Дариус и Лукс преди малко? Трябва да го направим. Дариус тролва някой. А ти защо ни даде пари? Айде, давай паричката. Трябваше да цепна с брада. С правата. Бях от кой? Абе! Да, телепортира. Да, така е, Дамасиен! Али, така е, няма си измъкнеш. Няма си да мъкнеш. Вижте, не си Падне. Фейл. Не. Къде ходим в момента? Там ли? Горе не сме експлорвали, каквото ще ходим. Да, горе не сме тук сме експлорвали, мисля. Не сме. Нашата навънка е нощ. Тук е нощ. Какво да се прави? Аре. И да, утре ще довършим. Чакай, искам да си спомня нещо направя. Ще спиме. Давай. Тролът. Видяхте ли ме? Чай се нахраня. Видя ли? Аре да слайм. Как е с мене, бе? Чакай при него. Подпален зомби с Айрон Меч. Заведе. О, да, виж го ми даде. Добре, меч. Дай го Даде на мен. ми изхабен Айрон Меч. Добре, дай ми го. Ти си имаш. Моя с един удар. Моя. Не, бе, аре дай. Къси ме отсъни. И мен един удар. Искам да си го слединя. Мога да му намерим и шива. Ти снимаш ли? След не. Що? Ми снимам. Имаме папур. Тръстка. Шива на зомбар.
Добър ли... Нещо ще да кажа, добър ли чакъл? Добър ден. Феничката, която се направих. Не я чупи. Що? Трябва всичко да порасте, И то всичко е пораснало. да го заснема, Еми, че е пораснало. всичко е пораснало, Даже аз току-що го обра. Абе, Лайнар, имаме костен прах. Знам. Да, ма две. Няма да стигне. В мен имам 3 кокала, бе. Спокойно. О, хубаво. Човек не мога да намериме, извинете за лакъм, ама не мога да намериме лаква ми на Лайнар. Ай, може да намери един слайм. Ще направя хлебчета. Извинете за лакъм, какво да се прави. Така мен не много изобщо. Ако искаш, Просто не съм си изключила компютъра цял ден. ако искаш да гледай видеото, че на мен го снимала. Като играеш с два чънка. Кой? Ти? И ти почти да играеш с това. Ти си да. Добре, айде, тогава ще разбирам. Тъпо. Що се сложи, че се обрал цялата авария? Няма да ме умря. Ще му взема си да бе. Айде, вземки. Цъкни shift, бе. Като си върху това, цъкни shift. За, какво? Не го чупи. Моля ти се. Shift разбираш. Ето сега не си получава хубавата дупката. Абе, дупката си е прекрасна. И в колко трябваше да спреме? Сега. Добре. Чакай, аз ще го кажа. Това беше всичко от нас. Надявам се, като ви е хареса, коментирайте, оценявайте. Малко фейл се получи, ама какво се прави. Абонирайте се за мене, за него и за още такива клипчета. Чао! И дружно от мен. До скоро.